Дами и господа, Вепа. момчета на YouTube, аз съм най-тича и днеска ще покажа в накрая сервера как се играе. Той е снимал и както виждате тук има офицер, марини, честно казано, тук с мен е един приятел. И мизерстваме, тук те виждате има някакви, не знам и аз какво трябва да питам краш, какви са тия хора тук, те нали сигурно предлагане на скинове. Ма не знам, то ако бяха такива някой ще да ги вземе, и аз не знам. Или може хора, които играят и като са извън сервера да са там, може и аз да съм там някой път. Хубав е сервер, има хубави неща. Аз даже не съм го гледал целия. Значи, с всичките скинове Но влизам. не го прекъсвай, бе! И има тук, той краш беше справил сервера, имаше и игри. Даже аз още не знам какви игри има. Има Warp Games и сега ще видим какви игри има. И ще ми изястваме малко там. Ага. Бати, нямам пържоля. Сега ще бъде. На кой лап си? От Games. А? Games. На М2. Games. Я съм на минигеймса. Ето те тебе. Така, сега какво ще ми лежи? Мизерстваме. Джумп! Джумп, а? Бати, аз не мога да скачам, аз мисля да се убия. Охо! Да ми се напълнат пържолите. Виж го е! Ти така като мене не можеш. Не ми съжалявам, ми лади. Задържах се. Аз дойдох до тука. Аз падна. Тото и лесна работа. И ти не мога го мина. И аз съм до тука. Съжалявам, няма телепорт, щяхме да мамим. Че аз го бях чак пред тебе. Що слезе, бе? Освен с хакове, ма ние не сме Аз съм без хакове. Дете използваме хакове. Съжалявам, че малко се бавям, хапвам. Защото цял ден на даска не съм ял. Краш много се зарадва, че снимаме в неговия мап, но не знам, мой да не се зарадва, че не може да играе с някакви лапета. А ти идвай тук, бе, аз колко лесно го мина. Сега се върна и пак ще го мина. Ние направо скачам и сега пак ще го мина. А пък съм на 4 сърца. Не на 4 сърца, а на 4 бутчета. Много трова бъгла. Много трудното го направил. Нали? А ето аз пак го минах. Какво се опитваше?
И аз надминах на кича. И аз се забутах в някаква миша дупка. Аре бе. Чакай бе, бате. Пак се забутах някъде в някаква миша дупка. Той тук не му изстигнал времето да ги довърши. Зато и ги заключил. Ма аз сякаш изляза. Ето откъде бе. Защо и тук те даже не е направил такова. О, аз скочах. Горе, дали ще има някаква награда? Не знам сигурно, ама трябва много да го минем. Пак аз Ами тук с стълбички, че не мога. Той е отворил само Hunger Games, човека. И там още нещо беше отворил. Hunger Games и още нещо. Аре на Hunger Games. Няма никой. Карай двамата. Той скача, да знаеш. Знам и аз, ти има кефе. Ди чак ме сплаща. Човек нещо ми бъдва. Не използваме бъбовете. Аз читах хейминг. Бъй, за какво са бава още къде на точно бъдва? 1 от 12. Вагинът хейминг. На кое? Хейминг, някой от хейминг. Където е на игрите? Ила. От другата страна, бе. Ей, той по средата. Ама бе, какво трябва да е ти? Имам някаква врата. Знам да се върнеш. О, мага, аз излезна, слепна. Ето това стой. И какво трябва да правим? Не знам да се убиваме или не знам, чакай да Яла. помня. Ние то забранено, човек. Трябва да отиляваме ли какво е ти? Сигурно трябва да следваме нещо. Знаеш, те като гледам, тук няма нищо. Не знам, много тъпо направено. Да, мисля, че трябва да излезеш горе или някъде, не знам. И аз не знам, колкото по-нагоре се качваме, по-добре. Че зайде тук някъде. Пак слизам надолу. Едно ми лаги тука. Аз съм тука. Що? Много лаги. А как трябва да идиш там? А не знам. Абе, той ще да направи стълбички, бе. Че и аз не прочетах правилата. А, той има стълби, бе. Виж, много съм бавен. И аз къде търся. Айде да играем хайде да си двамата. Ага. Аз съм вътре. Чакам. Къде беше той хайден си? Там е. Ого. Не е такова определено. Горе, бе, тук е, бе. Къде? Тук съм. За тебе. Ага, kako че да там? Но там има стълбички долу. А, ето. Аз ги търся там. Обаче нещо... 1 от 22. Ето го. Още 5.
Още битима. Дека... Що се махне, бе? Тъй. Ваги? Аге да ще таковам някой. Пиши на някой там, кой иска на хайден си. Или ти пак да положиш там да минеш джампа. Аля, той го написа. Аге, бе, аз колко пъти ще го минам. И ти с стълбичките ми изли работата. Аз пак Трябва да там се съм много науча. Ваги, бе. Като искаш като лаги, Къде си, бе? на ларто. Какво? Виж, аз за петия път го минавам и от стълбичките вече ми изли работата. На кой лап си? Сега идвам при тебе. Аз искам хайден си. Дами и господа потребители, това ще е края на клипа. Може да се абонирате за мен. Горетка ден, Накичо. И